Аз отричам тезата за страданието. Знаете ли, единственото нещо, което намерих в затвора като идея да просъществувам, това беше на никого да не се сърдам, да не се занимавам с празни приказки, а там независимо сега, че описват какви герои са, както и те описват своите героизми като партизани, какво бяха нищо абсолютно. Всичко е една голяма лъжа, за да имат някаква социална биография. Там аз започнах с това да си готвя изпитите в юридическия факултет. Това започнах. Получавах си учебниците, започнах с, така да се каже, с езиците. А без латински не можеше да се запише право. После започнах да занимавам с френски, немски, вече съм учил в гимназията, английски. Започнах с старобългарски отново. По този начин покривах целодневието си. После много сериозни разговори, така с величие от бивши рангови, бивши министри, народни представители и прочее. Това беше така за мен нагледен урок. И тогава имах възможност да преценя стойността на това, което минава за държавник, на това, което минава за учен, на това, което минава за доктринер. По този начин започнах сериозно да работя върху марксизмо-ленинизма. 3 години съм отделил, за да го проуча в неговата същност, и оттам е моята форма, че Маркс греши в тайната си да каже: пролетари от си страни, обединявайте се. Ако беше казал гении от си страни, обединявайте се, каскетът нямаше да има власт над бомбето. Фигурно казано, нали? Макар и малко с ирония. Това беше голямата грешка, която след това много беше експлоатирана от страна на бъдещото развитие вече на Ленин и прочее, прочее, прочее. Така че фактически, при това пък вече се знае, аз вътре пишех своята поезия, пишех драмите, пишех есетата. Един оформен мироглед, и всичко това именно на тази вътрешна тайна на медитацията, на вътрешното ти търсене на нещата и определене на акцията на деня, която не ме занимаваше с нищо. Просто не се тревожих от нищо. Разбира се, в моменти, когато имаше несъгласие на моето поведение с това, което една администрация ви налага, аз проявявах изключителна дързост. После вече разбрах, че това няма да събуди други. Там започна моето вегетарианство, което безспорно, на което дължа много и благодаря много, което никога не ме е застрашавало, че когато няма да ям, ставам жертва на глада. Вижте, жертва на глада човек не може да стане, човек може спокойно да изкара 50 дни глада. Но хората ги е повече страх, отколкото разбираш нуждата от ядене. А това, когато го имате като мироглед, не може да бъдете победени. И тогава родих тази фраза: който е достатъчен на себе си, не може да бъде победен.